единство между Левски и Лудогорец в последния матч от 25-я кръг. Последният двубой от 21-я кръг в ФБ Лига между Левски и Лудогорец в столицата преди дни логично бе и срещата, която се очакваше с най-голям интерес прямо всеки останал сблъсък от този рунд. Въпреки качествения дуел между сини и зелени, акцента на вечерта не падна главно върху срещата на Герена, след която разградчани скъсиха дистанцията, отворила се дни по-рано от първото място от 4 на 3 точки, което обаче по-скоро имаше горчив привкус за шампионите предвид старта на пролета, когато армейците и орлите бяха разделени от едва една точка помежду си. Голямата новина е в хода на вторник вечерта, обаче бе свързана с друга тема. Часовете преди срещата с Левски от ръководството на разградчани бяха установили контакт с колегите си от Ботев Пловдив, които очевидно бяха склонили да се разделят с голямата си звезда Тодор Неделев. Факт, който бе макар и неофициално, все пак потвърден още в минутите след края на дуела на стадион Георги Аспарухов. Разбира се, Тодор Неделев е опитен играч, страхотен играч и ние имаме нужда от подобни неща в нашия отбор. Той може да ни го даде с това, което притежава. Съм играл с Тошко Неделев доста време в националния отбор, така че съм много щастлив, че ще мога да игра с толкова добър футболист. Мисля, че дигне доста класата на отбора и все пак е българин. Виждате, че така доста българи се събираме в отбора. Ако всичко е наред, аз съм един от най-щастливите футболисти, защото знаете Тошко Неделев какви качества, какво може, ще допринесе много за вдигането на нивото и класата на Лудогорец. Пожелавам му успех, ако всичко е наред, и очаквам с търпение да влезе в отбора. Раздялата между Ботев Пловдив и Тодор Неделев, емблемата на жълто-черните в най-модерната им история според мнозина от феновете, бе понесена тежко именно от голяма част от тях, които се събраха в същата вечер пред клубната база в Коматево, където разговаряха с изпълнителния директор на клуба Герман Чистяков, агента на Неделев Иван Чворович, както и самия футболист, който от своя страна заяви, че е бил продаден за обидно малко пари, без ръководството от своя страна да демонстрира, че има желание да го задържи в клуба, въпреки изтичащия му контракт през лятото. Тодор Неделев наистина е лицето на Ботев през последните 10-12 години. Тошко сподели, че по-скоро аз усетих, че се чувства като ненужен. На разговор с собственика на Ботев Пловдив, в който се провели, е попитал Антон Зингаревич дали иска да остане в клуба, дали клуба иска Тодор Неделев да остане. Не е получил такъв отговор като да, утвърдителен отговор, и затова Тошко Неделев е решил. Ден след като сделката стана факт, от лагера на пловдивчани в лицето на собственика Антон Зингаревич излезе друга версия за напускането на Неделев, която далеч не съвпадаше с казаното и чутото предната вечер пред футболен комплекс Ботев 19-12. За Лудогорец обаче това нямаше огромно значение, защото разградчани бяха съумели да се възползват от ситуацията и да привлекат така желания и от тях, и от други водещи клубове у нас плеймейкър, плащайки според излязлата информация по-скоро скромна сума с оглед качествата на Неделев, но и очевидно такава удовлетворяваща ръководството на пловдивчани, вземайки предвид развоя на събитията и изтичащия наскоро договор на плеймейкъра. На Тодор Неделев, топката е във вратата! В идните дни те първа ще се чуват и първите думи на футболиста след трансфера му в посока Разград, но дори преди това едно е ясно. В лицето на Тодор Неделев Лудогорец направи голям трансферен удар и вероятно намери точния човек, който да замести напусналия Каули. А и не само. Футболист, който може да решава битки и да излиза победител от тях, дори когато не е в ролята на фаворит. Сега обаче Неделев ще има лукса да е и такъв, а това като че ли го прави още по-опасен за противниците. Що се отнася до Ботев Пловдив, все още не се знае дали ръководството на клуба е наясно, че липсата на Неделев ще се усети, и то не само на терена. Феновете обаче не само го знаят, а и вече усещат, че Ботев Пловдив загуби в лицето на Тодор Неделев не само всичко споменато до сега, а вероятно и много повече. В хода на 22-я кръг за Орлите предстои на пръв поглед не толкова труден тест в лицето на закъсалия Пирин, който обаче от една страна вече показа, че може да бъде много опасен именно когато е опрян до стената, а от друга гледна точка и неотдавна нанесе звучен шамар на Орлите именно в техния дом. Просто трябва да вкарваме. Иначе да продължим да бъдем агресивни в последната фаза на нашите атаки. Лудогорец е един изграден клуб вече. Играчите, които са взети тук, аз пак трябва да кажа, че ще развият качествата, които ги имат. Но те не са ставали шампиони индивидуално от страните, които идват.
това е проблем. Тошко е един от последните мохикани, хубаво така да се изреза, с това, което го притежава той като, като качество. Той е изключително интелектуален, с много висок интелект играч. Дали още в този кръг ще видим дебюта на Тодор Неделев с зелената фланелка, е въпрос, чийто отговор се очаква да научим след броени дни. Факт е обаче, че макар след изиграния кръг ЦСКА да дръпна с още две точки на своя конкурент от Разград, макар и с ход извън терена, на Хюве Фарма Арена намериха своя начин да направят още една крачка към титлата, на която ЦСКА нямаше как да отговори, а и надали очакваше да бъде направена от своите опоненти. Ще има ли тя обаче особено значение около определянето на златния медалист? Отговора има доста условности, от които това зависи. Тодор Неделев, самия лудогорец, но и най-вече ЦСКА, който вече държи съдбата си в ръцете си, а това е ситуация, в която разградчани рядко попадат в последните години. И именно за това ще бъде изключително интересно каква ще бъде тяхната роля в това дълго изморително догонване, което продължава с задаващи се на хоризонта дуели в столицата и в Разград.